Българското етническо население се топи всяка година. С тези темпове на отрицателен прираст, само след 20 години българите в България ще бъдат по-малко от половината население, за сметка на цигани и турци, които заедно ще бъдат мнозинство. Господин министр, елате! Не се крийте! С този апел се обърнаха към министъра на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков протестиращи работници от Кремиковци. Те са отново на улицата, след като ситуацията около бъдещето на комбината остава неясна. Колеги, които бяха съкратени, мизерстват. Мизерстват им семействата. Без отопление, без ток, гладуват им децата. And my son are already waiting for me. Leave them again. But not yet. Not yet. Yes. Now we are free. We'll see you then. But not yet. Not yet. Отново стоя на брега на реката и загледал водата, замислен мълча. Тишина и мъгла, бавно скапа душата, младостта отминава, както всяка мечта. Хората отиват навън и никъде. Навън и никъде. Ще може ли да си намерите работа тук в Кърджали? Не, в Кърджали не. И в чужбина даже няма работа. Спирането на завода ще затвори цялото предприятие, защото производството на олово и цинк е свързан процес. Така над 1000 души ще излязат на борсата, твърдят от синдикатите. Те недоумяват защо при осигурени инвестиции Екоминистерството не дава отговор по предложената от комбината програма за намаляване на вредните емисии. Нека сам да вървя.
българин е беден. Според статистиката 1 милион и 600 хиляди души живеят с по-малко от 211 лева на месец. Според изследване на Института за икономическа политика, 70% от хората с кредит се затрудняват да погасяват задълженията си. И още тревожни данни. Само в Румъния децата са по-бедни от българските. Стана ясно при старта на европейска кампания срещу детската бедност. У нас над 420 хиляди мълчугани живеят бедно. Българите сме на последно място в Европейския съюз по покупателна способност, а от всички европейски страни след нас са само още 7 държави. България е на последно място в Европейския съюз по брутен вътрешен продукт. Това сочат данните от анализа на икономическото министерство. Евростат отчет е показване на нивото на безработицата у нас и ни нареди на последно място в Европейския. Най-ниско платени в Европейския съюз. Последните данни на Евростат потвърждават статистиката, че средната работна заплата у нас е най-ниската в съюз. Морал в политиката означава да изпълняваш това, което си обещал. А не да влизаш сега, че голяма работа, като съм 4 години премиер. Мога да съм и една или две. Важното е хората ме запомнят, че съм си изпълнил всички от интересите на народа. Първо, понеже е криза и по време на криза финансовия министър и въобще икономически екип не биват оперативни. Моите са страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Нито едно свободно място за овчари няма обявено в бюрата по труда в цялата страна, показа проверка на къде. Колеги, много се правиме на загрижени на топлофикация, обаче спомнете си тъпите решения, които сме взимали само в рамките на този мандат по отношение на топлофикация. Какви са тия тръби да ги махнат? Изкуствено завишените цени на парното и ограбването на потребителите са изцяло защитени от закона.